добре. Изядах го целия. О, да! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод, където продължаваме с самоубийствения дебелак и неговите бонус нива. Разбира се, ако искате да изгледате абсолютно всички бонус нива, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И също така, ако не сте се абонирали за канала ми, може да го направите, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Преди да започвам само с клипа, искам да благодаря на Winbet и за това, че те ми предоставят моят промокод в техния сайт. Като използвайки него, може да получите първоначален бонус до 200 лева, вторичен до 50 и трети за 200 отново. Като разбира се, ако сте в евро, бонусите са ви в евро. Освен тях, може да получите и изключително много безплатни врътки на различните игри. Линк към сайта им ще откриете долу в описанието и освен това, бонусите важат само за нови акаунти. Така че ако вече имате акаунт, няма да може да го използвате. И разбира се, не играйте казино, ако сте под 18. А сега да започваме така. Ние играхме хелуинското ниво и това с градите. Малко разбъркано ги започнахме. Сега ще изиграем ето това. Така. Къде съм? Някаква лаборатория. Добре. Тук има някакъв хикс. Вече знам как трябва да умра. Въпросът е как да натисна бутона и да остана там. Тук има някакъв мистери бокс. Добре, нека видим какво се случва. Стари схвърлен стол и други глупости. Така, идвам насам и мога да взема това. Трябва да продължа напред. Чакайте малко. Това може да остава във въздуха, другите падат. Това значи, че най-вероятно ще трябва да си мъкна онова тук с мен. Сега ще разберем. Така. Взимам го и направо скачам надолу. То така или иначе без него тук не мога да се кача май. Я да пробвам. Ще мога ли? Не, няма да мога. Добре. Опаля. Добре, насам. Не мога да го достигна. Малко трябва да го прилепа. Ето така. Че от дебелина не мога да си свия краката. Леле, какво стана бе? Помислих, че някой се оригна. Това как се отвори само? Май съм натиснал бутона без да искам. Така, тук какво имаме? Ров. Олеле майко. А! Въй, какво направих аз бе? What? Аз съм нинджа. Ама, сега май няма да мога да го достигна, нали? Чакайте малко. Оу, то няма стълба от другата страна. Иначе щеш да е лесно, добре. За малко не го first try-нах по този начин. То точно така трябва да го направя всъщност. Аз го направих малко без да искам. Ще падна. Не мога да го достигна. Въй, ръцете ми къси. Добре, взех го някакво. Така, тук са два бутона и има някакви две топки. Добре, отивам да ги взема. Я да видя. Ще моля да се покатеря, не, много високо го поставих. Добре. А това са гъби бе, топки. Добре. Тази гъба може да накара тази кутийка да порасне. Ето така. Оц. Отваряме тази врата и продължаваме напред. Олеле майко. Дракона. Чакайте да не би той да ме убие. Отгоре има някакъв хладилник. Трябва да го дръмна по главата. Добре. Трябва да скъсам това въже. Защо тук има праскачки? Да не би да трябва да го запаля? Или? Чакайте малко. Нека се качим. Не мога ли да го изям? Аз съм дебелак, би трябвало да ям всичко. Ми не, не ми се получи да го прегризам. Ау! До момента това, което виждам, е съчетание от различните нива. Така. Помните, че компютъра даваше искра и правеше пламък. Дали ще мога да запаля въжето? Така.
Оно моменто. Опала. Качвам го. Айде де, що не мога да се кача. Добре де. Не ми дава да го пусна. Що тъй? Или от клавиатурата се пускаше? Ще стане ли? Запали се, запали се, запали се, ще изгори ли? О, да! Как го запардоса? Добре, де, продължаваме нататъка. Тази кутийка тук не ни трябваше, но аз ще си я взема за напред. Може да потрябва нещо. Катеря се по него. Вау! Така. Тук имаме цели 3 бутона. Добре. Това го поставям тук. Едното купче тук. И ще ми трябва гъба или нещо, което да поставя там. Аз обаче гъба не виждам. Май ще трябва да се върна назад за нея. Май, така ще стане. Мога да му местя опашката? Тя няма ли да свърши работа като за натискане на бутон? Трябва... Те е достатъчно тежка. Така. О, натиснах го! Добре. Ами, отваряме. Въй, аз съм бил много здрав, бе. Оу. Кита, на който му светим в очите по принцип. Така. Остана, бе! Леле! Откъде касна тъс крава, бе? Въй! Вот да не би да трябва да я нахраним? Яш! Ми наяде се, ама нищо не стана. Как трябва да му светна на този фокото? А трябва да бъде оцелен от тук. Ау! Дали не мога да изсипя малко ГМО в храната? Май по-скоро не. А, чакайте бе! Мутира! Мутира! Край! Ние станахме зли учени. Ще мутираме кравите! What the hell? Току-що създадоха крава лампа. Ела да ти светна в окото, ела. Айде, потопи се. И какво като се потопи? Ще ме дръннеш ли? Къде си бе? А, ето го бе, засилва се. Мали! Бум! А! Това път едва ме мръдна. Ама изтресе нещо. Леле, ма той умря. Оле-ле, какво е това? О! Портал, окей. Вече знам как ще се самоубия. Така. Маркираме там. Маркираме и тук. И се връщаме назад. Помните, че в началото имаше едно нещо, което правеше бум. Само, че не знаех как да отида до него. Еми, вече знам. Това ще го оцеля ли? Не, там не мога. Добре, ами тука. Тука стана. Влизаме. Опаля, връщаме се назад. Наистина доста добре направено ниво, според мен. Ааа, какво стана, бе? Нещо прецаках портала ми се струва. Бъц. Айде натам. И почти се върнах. Така. Даже направо ще си сложа портал. Ей, там че ме мързи да ходя. Така. Единият портал трябва да бъде тук. И другият някъде вътре. Добре. Боц. Как мога да го оставя? Ето така, натискам бутона и влизам. О! Трябваше да го сложа май на стената, този портал. Добре, втори опит за самоубийство. Този път се получи. Смазах се. Много добре, бих казал. Сега следва коледното ниво. Да видим. Ще трябва да убием дядо Коледа ли какво? Моля без коледна музика.
Не знам, а тука има наистина много хапване. Всякакви близалчици и глупости. Мале! Абе и на мене ми се приада обаче. Тука не мога ли да умра? Да се удавя в... В това езеро ли какво е? Абе може, той издава такива звуци. О, мога да му изям моркова на този. Аз тука не виждам абсолютно нищо, освен много-много храна. Здравей, бисквитчо! Мога да изям и него! Ама-мам! Добре! Изядам го целия! Въй! Това ниво ми харесва. Ама още не знам какво се прави. Има разхвърлени парченца ядене навсякъде. Да не би да трябва да умра от преяждане? В смисъл, не виждам абсолютно нищо друго. Това е полезна храна, няма да ям. Само бокуци ще ям. Ето тук има друга къщичка. Нека влезем в нея. О-хо-хо-хо-хо! Торта! Моля ти изям главата. Не, само едната ръка, демит. Така, пайчета, оголемявам ли се или... Няма ефект. Пайчета. Я да видим. Ми, трепка ми нещо коремчето, ама... Нямам идея дали се оголемявам. Нека изядеме и тази цялата маса и ще разберем. Така. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Без банани. Само вредни работи ще ям. Изядох и банана без дискам. Аз съм бак прахосмукачката. Така. Само сладкиши. Абе, да ви кажа често май малко надебелях. Не знам. То корема и преди си ми беше голям. Така. Мале, аз станах по-голям от парзалката. Моля да се пусна. То не се вижда. Въй. Я да видим тук какво има. О, вие се криете ли? Ще ви изям и вас. Така. Абе, определено май корема ми порасна. Я гледайте тук какво става са. Бисквитки, глупости. О, подарък! Е, жалко, че не мога да изям и него. Щеше да бъде много сладко. Ама, знаете ли, че на мен храната няма да ми стигне? Мисъл, аз изядох почти всичко. То не остана храна на този свят. Въй! Накрая ще почна да мелям и... Това. Полезните работи. Още не съм достатъчно дебел. Ще да пукна. Така. Ето тук има други работи. Хляб, а така. Мале, дом балон станах. Ай, тия тука близалки можех да изям. Добре. Охо. Започвах да издавам странни звуци. Това е много добре. Коремът ми вече е по-голям от екрана. Жалко, че не мога да се видя отстрани. О, ще ти изям докато спиш, приятелю. Само да не повърна всичкото това ядене. Трябва да се пръсна. Като балон. Добре. Ама аз не се бавам. Наистина ще свърши яденето. Или трябва пък да изям абсолютно всичко, което има на картата. Нямам никаква представа. Той изобщо се надявам да е и това начина да е, защото ако не е много лошо, и тук има три близалки. Дано с тях се гръмна. И не успях да се гръмна. Тук насам има още. Мале, аз направо ще пробия дупка в земята. Като бременен с тризнаци съм. Тези започнах да ги ланшотвам. Корема ми започва да издава някакви звуци, това не знам на добре ли е, на лошо ли е. Аз вече не виждам какво ям. Просто минавам и меля всичко. Ей, тука виждам две сладурчета, този малкия на една хапка. Ей, не успях на една. Добре. Този няма морков, тук има още две такива. Даже виждам много още такива. Близалчици. Олеле, как се оригнах. Стана голямото бум. Еми хора, останаха ни още две нива. Гъската и мишката.
Така че, ако искате да ги гледате възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!